Сега ще ви срещнем с един много любим български актьор. Той е един от най-запомнящите се от ролята си във филма «Вчера» през «Страстите Христови», холивудска продукция, до днес, когато се отдал на театъра. Христо Шопов е прям, както когато говори за изборите в живота си, така и когато трябва да даде съвет на сина си за ролята му в «Откраднат живот». Лора Крумова се срещна с него малко преди премиерата на новата му постановка с главна негова роля в нея «Всичко или нищо». Ти за занаят ли го приемаш? За нещо, което се изгражда с годините ли? Актьорската игра или е... Със сигурност се изгражда с годините. Но не го приемам като занаят. А как? Като професия. Няма да ти кажа призвание или някаква така... Не обичаш такива силни думи? И не вярвам в тях. Е, да, обаче във вашия род това е закодирано. Колкото и да го отричаш, то е... Твоя дядо е бил... Директор и основател заедно с баба ми Мара Шопова на Стразогорския театър. После баща ти, след това ти... Но ето, че... Дори твой син, който учи за хирург... Не го приемам като призвание. Мислил ли си, че ще се занимаваш с това нещо, че то ще се превърне в твоя професия? Не знам, може би ако не бях снимал първия си филм 81-а година, още не бях завършил гимназия, Диши човече, режисьор Веселина Геринска, може би нямаше да съм толкова сигурен в това, което искам. Но това някак си предопределих посоката. Аз много харесвам киното. И така се случи, че годините повече съм работил в киното, колкото в театъра. Но има ли нещо, което като погледнеш назад, считаш за твой връх? По-скоро има неща, които когато погледна си казвам, че са могли да бъдат много по-добре. И вероятно, ако сега ми се случва, ще изглеждат по различен начин. Можеш ли да се гледаш или е трудно за тебе? Един път го гледам със сигурност. И оттам нататък зависи. После се възстановяваш. После зависи. Но, примерно, филма «Вчера» не мога да го гледам повече. Ти какво се събеш, бе? Нямам нито един кариес. Тя не те обича! Не те обичат! Не те обичат, чуваш ли? Израснал ли си като повечето деца на актьори да дишаш въздуха в театралната зала? Имам такива спомени. И от снимачни площадки, от репетиции, най-вече в военния театър. Това хубави спомени ли си? Да, хубави спомени си. Твоите деца така ли са израснали по същия начин? Не. Годините са били други, не се е налагало да пътуват по снимачни площадки или да бъдат влачени на репетиции. Но това не е причината, поради която те не се занимават с тази професия. Но он беше много изкушен. Той има 7, 8, 10 филма. Като малко дете, като по-голямо момче, преди да се случи тази роля в... Откраднат живот. Откраднат живот. За него това не е чуждо, но в един момент той просто... каза, аз няма да живея по този начин. И реши да става лекар. Той прави много хубава роля. Мислиш ли, че това може да го отклони от пъти? Горещо се надявам да не се случи. Ти гледа ли го или... О, гледам го. Гледам. С нощи не бях в София, имах представление и не съм гледал. Сега ще се прибера, ще изгледам серията. Аз му казвам, ако има нещо, което да... Откровен си? И да, разбира се, така и трябва. Но аз харесвам това, което той прави. Чела съм и твои думи, че винаги си се опитвал да бъдеш различен. Да бъдеш извън, по някакъв начин, да не те свързват с баща ти. Това да. Е като битка ли беше в началото? Да... Не, не мога да кажа, но винаги съм се опитвал да бъда себе си. Не да бъда различен от... Така, в някаква степен сега чувам разни коментари, че приличам, напомням, но не се стрема към това. Той голям авторитет ли беше в твоя живот? Не бих използвал думата авторитет, но някакси не го свързвам с него. Да, аз съм имал възможността да работя с него три пъти. Не е лесно. Да бъдеш достатъчно адекватен срещу него не е лесно. По никакъв начин не ме е щадял или не ми е помагал. Просто е трябвало да преодолявам всичко. Сега минаха изборите и от хората, които... Гласуват ли си? Аз съм от хората, които гласуват против.
Случва се и да подкрепям. Имаше времена, в които имаше надежда. Като сега има липса на алтернатива. Говорим въобще за изборите, освен, че трябва да бъдат задължителни според мене, трябва да има образователен ценз. Защото не може неграмотни хора, които не могат да се подпишат и на собствения си език, да определят бъдещето на децата ни. Просто това не трябва да се случва. Както и гласуването в чужбина, според мен, въобще не трябва да съществува. Може би не звучи достатъчно демократично, но аз съм против това нещо. Усещаш ли си публиката винаги? Публиката е много различна. Има градове, в които публиката е трудна, подозрителна. В Панагюрище публиката беше доста подозрителна. Там се оказа, че ако няма 7-8 души на сцената, те въобще не искат да ходят на театър. Масовка обичат. Те обичат да има много актьори и например на спектакъл, който е като нашия спектакъл, те му казват моноспектакъл. Според мен в тази професия, ако работиш нещо, което не харесваш, много ще ти личи. И затова аз просто почитам да се занимавам с неща, които харесвам. Сега за първи път работиш с сестра си. Да. И тя те режисира. Никога не съм предполагал, че ще ми се случи. И е страхотно. Всичко или нищо, история за какво е? Това е история за любов и приятелство. И има много неочаквани обрати в нея. Не звучи като на живот и смърт, всичко или нещо? Така е, категорично звучи. И има основание, според мен. Тази пиеса е написана по идея на Лилия Маравиля, която реши явно, че с мен вече е скучно да бъдем само двамата на една сцена. И тя даде чудесната идея да намерим пиеса, в която да бъдем заедно с Ирини. Лилия говори с Лиза. Лиза и седна и написа този текст. Но тъй като знаем, че за да може да се случи един проект, трябва да застане някой зад него, застана Лилия Гранчарова, която е мой много близък приятел и продуцент. И така този проект тръгне и ще стигне до зрителите.